167 са новите случаи на COVID-19 за последните 24 часа у нас при направените 3923 PCR теста. В Шумен са отчетени 3 новозаразени. Най-много са новите случаи във Варна – 21 души, в Кърджали – 20 и в София град, където положителните проби са 17. У нас към момента доказаните случаи на коронавирусна инфекция надвишиха 17300. 4324 от тях са активните случаи. Към момента в болници в страната са настанени 762 пациенти. 57 от тях са в тежко състояние, настанени в интензивните отделения и клиники. 108 души са излекуваните за изминалото денонощие, починали са 15 души. Близо 2000 декара нови широколистни гори ще бъдат залесени в Североизтока. Те ще са на мястото на насъждения от инвазивни дървесни видове, които предстои да бъдат премахнати. Всички предвидени за подмяна и възстановяване насъждения попадат в защитени зони от мрежата Натура 2000. Значимото по мащаб залесяване става възможно благодарение на природозащитен проект на Североизточното държавно предприятие. Проектът е на стойност близо 1 400 000 евро. Близо 75% от средствата са осигурени като съфинансиране по програма на Европейската комисия. Проектът има важно значение не само на национално, но и на европейско ниво, тъй като премахването на насъждения от чужди видове и възстановяването на естествените горски екосистеми са едни от ключовите мерки за адаптиране към климатичните промени и опазването на биологичното разнообразие. Възстановяването на полезащитните пояси, както и създаването на нови, също е приоритет за България и региона. За много от дейностите ще бъдат наети работници, което ще осигури заетост за хората от по-малките населени места. Стартира нова онлайн платформа Почисти в Шумен, която цели да събира информация за замърсените региони в област Шумен. Тази идея се роди на база на това, че в Шумен се организира така или иначе доста инициативи за почистване на различни места, но за съжаление след това виждаме продължително замърсяване на тези места и нашата идея е да направим един мониторинг и да видим всъщност след като се почисти това място, за колко време точно остава чисто, хората всъщност поемат ли наистина самостоятелно инициативата да се грижат за природата и за опазването на околната среда и решихме по един така малко по-интерактивен начин да потикнем гражданите, защото също така забелязваме доста често във Facebook и в други социални мрежи, че се появяват снимки на замърсени места, но всъщност никой не прави нищо по въпроса за почистването им. Гражданите ще могат да се включват в почистването на замърсените райони и да заснемат крайния резултат. Всеки участник, включил се в акциите, ще получи специална награда. Сайтът е вече отворен. Всеки може да го намери на адрес www.почисти.вшумен.com и всъщност всеки може да ни изпраща локации, като за момента сме планирали една по-голяма инициатива и на 19 септември във връзка с Световния ден за почистването ще организираме няколко акции, които да почистят най-замърсените райони, ако те съответно не са били почистени вече. Проектът Почисти в Шумен е част от инициативата Партньорство за красива и чиста среда, която цели да превърне публичните пространства в красиви, удобни и чисти публични зони. Скандал в Дивдядово завърши с побой. Малко след 23 часа с нощи на улица Свилен Русе в квартала е започнала разправия между двама мъже. Единият на 35, а другият на 48 години. По-младият нанесъл удари с твърд предмет на по-възрастния мъж. Пострадалият е откаран в шуменската болница, където след преглед са установени фрактура на черепа, както и фрактура на раменната кост и на две ребра. Няма опасност за живота му. Извършителят е задържан в шуменския арест. Но е до съдебно производство. За пълно затваряне на пешеходни алеи в градската градина съобщават от общинската администрация. Мерките се налагат заради ремонт на настилките. От 9 до 20 септември включително се въвежда временен режим с пълно затваряне на движението по централните алеи от площад България до Гаровия площад. За достъп до заведенията и атракционите на територията на градската градина може да се използват страничните входове и подходи към парка. Промяната се налага заради извършване на строително-ремонтни дейности на алеите в градската градина в рамките на гаранционната поддръжка на настилките, уточняват още от община Шумен.
Последните дни на лятото у нас са времето за правене на зимнина. За изобретатели на първите трошии се считат древните моряци, които на борда на корабите си винаги имали делви пълни с краставички във вода и сол. Приготвят ли вече трошиите шуменци, проверихме на кооперативния пазар. Цяла турба сте напазарували. Какво си купихте? Пипер, домати, чушки, апетитка ще правя. И друго, трошии, туюно, за зимата трябва всичко. Започна ли сезона на трошиите вече? Да, започна. Не е ли рано? Някой казва, че е много топло. А, топло, ама като има сега, после по-скъпо става. Българите си имат традиционно меню и през зимния сезон почти няма трапеза без кисели краставички, мариновани чушки и най-вече туршия. Рецептите са разнообразни и са според личните предпочитания. На семейството много обичат кисела бамя в бурканче с чесънче и копър. А моята любима е червен и капи, пак с марината, която става чудесна за салат. Чушките сега ще ги опека малко. Нали най-напред трябва да се изчистят, да се измият, ще ги опека и ще се направя това една саламура с една чашка вода, една чашка за 1 кг чушки обаче, оцет, морска сол и като се спари и като ги опукам тези чушки, ги слагам в саламурата да престоят малко, после ги слагам в буркан с чесън обаче, с килитки чесън. Като всички останали нации, и българите си имат традиционно меню, което десетилетия се предава от поколение на поколение. Ами защото по-вкусно от домашното няма. То е много ясно. Богатото разнообразие от продукти обаче не умилостиви домакините, които роптаеха срещу високите според тях цени. Тая година просто цените не паднаха. И когато има насищане и по-голямо предлагане, редно цените да паднат. Имам чувство, че има някаква договорка за поддържане на по-високи цени. Гледахте бамята, купихте ли си? Не. Защо не си купихте? Защото е скъпо за мен. 5 лева килограма с една малка пенсия. Не мога да си позволя. И докато дамите пресмятаха стотинките, за да се поберат в семейния бюджет, половинките им нямаха никакви тързания. В турбичката виждам чушки и целина. Каква е целта на тази покупка? Не знам. Жената ще каже сега какво ще готви. При всички случаи, каквото и да реши, май ще сте доволен. Да, аз съм доволен от живота.